Здравейте, приятели! В това видео от поредицата Орхидеи под прожекторите ви представям Dendrobium Golden Blossom Marginata и това, което също искам да ви покажа, е, че този дендробиум е вариегатен. Растението е при мен отскоро, от един месец някъде. Взех го, когато беше на пъпки, на цветни пъпки беше. Съответно, не е пресаждан. Ето, може да видите транспортната саксия, мъничка, но напълно достатъчна в този случай. Естествено, аз не съм го пресаждала, просто защото не исках да го притеснявам по никакъв начин и да си хвърли пъпките. И, съответно, не съм имала никакви грижи, не съм имала повяхващи пъпки. Всичките пъпчици, всичките 4 броя се отвориха и растението има аромат. Така, на мен ми е малко по-силен, защото е тип сладникаво флорален, малко като на градински цветя аромата. Не е неприятен, не е убийствено силен, но не бих си завирала носа в цветчетата да го мириша, защото просто за мен лично е по-тежък аромат. Знам, че много хора всъщност го харесват и всъщност той е един от основните мотиватори да си вземат растението. Но просто да го имате в предвид, ако сте по-чувствителни като, към ароматите като мен. Растението, ето да направя така по-далечна презентация на самото растение. Купувано от M&M Orchids World, не знам дали споменах. Сега от както го взех, имаше тръгнало ново растеще, което, както виждате, и то продължава. И в някакъв момент ще трябва да го преседя, независимо, че е още с цветове. Каквото се е случило там нататък, това е. Като се отворят пъпчиците, първоначално цветовете са много бледо жълтички. Доста бледички. Като с времето се насищат с цвят и стават един такъв приятен слънчев топъл цвят, като когато наближи времето за прецъфтяване, потъмняват още повече. Ето, да видите тази много, много симпатична устничка. Просто е много очарователна. Така, да ви направя една хубава презентация на цветчетата от всякъде, как изглеждат. Много е чаровно самото растение. Бих казала типично дендробиум нобиле, но да не ме линчуват заради този коментар. Гледа се по същия начин. Тоест, ако се чудите как да го гледате, потърсете си информация как се отглежда дендробиум нобиле и това ще ви е най-добрият ориентир. Обичат, за да цъфтят, обичат зимата да са имали засушаване, да са имали по-низки температури, от порядъка на 14, 15, 16 градуса. И това е накратко за това растение. Чаровно. Цъфти от безлистните булби. Моето конкретно е с две цветонощчета. Всяко от цветонощчетата има по две цветчета. Това е от мен и от Dendrobium Golden Blossom Marginata. До скоро!